Челси, а за другите добре дошли отново в моят канал. Днешното видео също е част от хаштаг отново на училище, но то е малко по-специално от останалите, защото всъщност то е причината да се появи цялата рубрика отново на училище. И то е giveaway, в който искам да подаря на един от вас нещата, които според мен са необходимости и всъщност училищните покупки за училище. Условията, които трябва да изпълните, за да участвате в конкурса, са три. Първото условие е да се абонирате за канала ми, ако все още не сте. Трябва да сте абонат на моят YouTube канал, за да можете да участвате в конкурса. Второто нещо, което трябва да направите, е да оставите коментар под това видео, като в него трябва да се съдържат две неща. Първото е ваше желание за видео, което искате да направя. И второто нещо, което трябва да се съдържа в коментара, е вашият акаунт в Instagram. Последното правило е да ме последвате в Instagram, ако все още не сте. Конкурсът ще се състои от днес до 20 септември. Ще обявя победителя другия четвъртък в последното видео от рубриката отново на училище. Сега ще ви покажа нещата, които един от вас може да спечели. Първото нещо е тетрадка, която можете да използвате както за тетрадка за училище, така и за планер и да си направите самия планер. Ако все още не сте гледали видеото ми, не прави си сам планер, можете да го видите в описанието, ще го оставя там, за да го гледате. Второто нещо, което ви взех, са лепящи листчета в 4 цвята. Те са 400 на брой и мисля, че ще ви стигнат за доста време. Третото нещо са още лепящи листчета, само че те са на доста различни форми и ще ви вършат много. И също ще ви вършат много работа, можете да си отбелязвате някакви неща и така. Другото нещо, което ви взех, са 4 броя хайлайтери, които са на Schneider. С тях може да си отбелязвате важна информация, докато учите. Това всъщност е един от методите, които аз уча и за него ще говорим малко повече другия четвъртък. Видеото ще бъде на тази тема и всъщност тогава ще разберете и кой от вас спечели всички тези неща. Петото нещо, което ви взех, е нещо много готино, то е 2 в 1 и мисля, че ги наричат в момента острилка и гума. Тя е острилка и гума 2 в 1. Малка е, компактна е, може да се побере във всеки несесер и мисля, че ще ви върши доста работа. Като се заговорихме и за несесери, а не се сдържах и взех един несесер, на който пише Urban Vibes. Този несесер е на марката Heads, ще ви покажа снимка на него по-отблизо, защото не искам да махам най-лончето. И за финал, ярко-зелен телбот с включени 400. И за финал, ярко-зелен мини телбот, който също много лесно може да се побере във всяка чанта и във всеки несесер. В комплекта са включени и 1000 телчета, които също са в зелен цвят и реших, че е много готино, нямаше как да не го взема. Това всъщност са нещата, които аз ви взех и смятам, че са училищни необходимости и неща, които много ще ви вършат работа през тази учебна година. Пожелавам ви успех и ще се видим в следващото ми видео от рубриката отново на училище. Чао!